Ние сме автомобилна компания, но ние не просто произвеждаме автомобили. Ние произвеждаме машини на времето, конструираме снегорини и създаваме произведения на изкуството. Ние вдъхновяваме почитатели и фен-клубове. Ние сме ефективни и динамични. Ние дори предвиждаме бъдещето. Много отдавна осъзнахме, че усещанията, които създаваш у хората, са точно толкова важни, колкото и това, което правиш. В BMW ние не просто създаваме автомобили. Ние създаваме радост.